Искаш да закачиш кухненски шкаф на стена от порест бетон? Тогава трябва да гледаш това видео. Стани с нас. Здравей, казвам се Роберто, приложен техник в компанията Fisher. Сега ще ти покажа как да закрепиш шкаф на стена от порест бетон. Порестият бетон е плътен материал. Камък, който е лек и много предизвикателен за закрепване. Така че е важно да използваш дюбели с дълга разширителна част. Можеш да използваш нашия Dual Power в дълга версия за това. Възможно е също така да работиш с нашия SXRL при по-високи натоварвания. SXRL има дълбочина на закрепване от 90 мм. И го има с две различни форми на главата. Веднъж с потънала глава или с шестостенна глава с подходяща шайба. Моля, избери винта така, че да не преминава през монтажния елемент. Така че монтажът да бъде сигурен. Важно е при SXRL, че това е дюбел, който се монтира с пробиване, т.е. пробивам през монтажния елемент, например. И след това поставям дюбела през монтажния елемент. Танър монтаж с пробиване е много важно за дюбела, защото по този начин дюбелът носи натоварването заедно с дюбела и винта от монтажен елемент.